Да си решавам за, а когато ми е
Тази песен е подарък за малкия Георги от неговата скъпоцена майка. Първо те поискахме от Бога, той дари ни със златна рожба. Сега му в ръцете си не ти, живота ти ни промени. Сега му в ръцете си не ти, Георги, всичко си ми ти. За фамилия ми Мико, Георги е твоето име, щастието си ми сине, Георги ти си всичко, за фамилия ми Мико. Рожба ми дари, Георги ти си ангелчето ми, за тебе нон-стоп ще работя, за Георги давам си живота, за тебе нон-стоп ще работя. Браво! Браво! Я да видим сега кой ще си направи най-голямата глупост!
Ти мазаш ли така? Тинг-динг! Ала, падна! Ела! Ела сега да го натисна! Виж сега! Ще ми стана със сигурност, ще ми стана. Не!
звалай го, не го обличай, звалай го, звалай го, не! Ама, господин, баби Олга, хайде с полицията! Бързо сега всички се нареждаме зад него, готови ли сте? Я да видим, приятел, застани, господин, застани зад него. Застави зад него, я да видим, застани ти зад него. Сега! Знаете ли какво е вашата задача? Magdalena, hey!
novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com a bunda no chão. Quando ela joga a bunda no chão, quando ela sai o mundo no chão, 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 chão. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com o bunda no chão, quando ela joga seu bunda no chão, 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 chão. Stop!
Ai, te prai, te prai!
Стой, дай мне то.
girl at this that we нали? Да. Бързо всички правиме 10 лицеви опори, давайте долу и броиме заедно. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Ставай бързо горе! Готови ли сте сега? Розетни гела тук до мене. Бързо горе е тук. Така, пускаме пак топката, викаме музика на три. Едно, две, три. Не ви чувам. Как да се пусне музиката? Едно, две, три. Опа, при кой падна? Сега имаш да задача. Твоето предизвикателство е да дадеш 5 точки на 4 деца. Давай, избирай си. Имаш 5 секунди. Едно, две, три, четири, пет. Давай, продължаваме сега. Давай, приятел, ти си. Хвъртане! Хвъртане! Чекайте, мама.
jebate, piću. Ko je? Ona te snima, bre, bit ću i po tebe ko... Evo me. Evo, pari da se snima. E, tu prima, bara. Evo, tu su. E, tako. Ode pri baba. Ajde, sički, leko. Da, baba te sa sičkom. Давай сега, върти се. Ама. Сега, тук се въртиш, готов ли си? Влизаш и се завърташ. Влизаш и се завърташ. Сега, влизаш и на сутра и се завърташ. Добре! Сега, тук трябва да се завъртиш вътре в пъчето. Готов ли си? Сега е тук готов. И сега да се върнеш на един крак и така. Браво! Давай, господина Тиши! Който ви събере първият, ще ви печели точка. Готови ли сте? Едно!
Ajde, sedi tu kada mi viš kaži. Ajde, sedi tu kada mi viš kaži.
сега искаме само ако искате ми. Да, не, това ще е специален. Ева, ева, ева. Честит рожден ден! Честит рожден ден!
Ще ти много ясно, всичко най-хубаво, нали така? Хайде сега, всички деца, елате и тук при мен, за да може роженика да се снима и с неговите родители и тортата. Бързо сега, елате всички и тук. Яваме на кой ще дойде първи и тук до мен. Чакайте, че, ето ви по-шо. Яваме и на сега. Дай, мамо, чакай. Супер, страхотни сме. Чакай, чакай. Ето ти пламе. Айде. Чакай. Хлеб. Чакай, дата, дай на тебе. Майко. Дай, рати, чакай. Пива, майко. Айде. Айде, мама. Чакай да отворим и това. Ади, имаш ли чаша? Гого, ева тате. Ева и ти, ева ти. Нами! Нами! Ева! Дай на го! Лия! Нами! Ева! Лицето да ти се виждама. Just my
si napravate nas timke z dinozavara! Mamo! Dinozavara! Mamo! Zemi, zemi si ti. A mi vas što... Dina! Kako je jasne? Mamo, nas timke da ti napravite! Ja,
Gogo? Možeš da pusti? E, Gogi! Gogo! Potrebno sam bilo! Imam prozema! Možem se! Da vas ne znači li ljubi da vede! Za tri! Kako ti je prezao? Kako ti je prezao? Gledaj tam. Gledaj tam. Nisam da ne gledaš.